И здравей, скайци! Аз съм скайците, това е поредното видео на Айзак. Така, в това видео отново ще игра с Tainted Magi. И трябва да хора към Corpse Mother. Също получавам Sulfuric Acid, което е хубаво. Между другото, доста хубаво. И съм слаб. Както е. Magic Skin! Не трябваше да го вземам. Не мисля, че ще използвам Magic Skin. Имам Confessional, което е хубаво, защото ще мога да използвам Magic Skin и да си връщам хелта. Но не мисля, че ще използвам Magic Skin. А това ще бъде много досадно, ако трябва да стигам до тази бомба. Но ще го направя. Добре, стигнах до бомбата. Тук някъде е. Може да е там. Най-вероятно е някъде ето тук. Примерно ето тук. Не е там, интересно. Най-големия юз на Magic Skin. Може би. Абюзал съм Magic Skin. Един път. Беше много добре, но не знам дали ще мога да го абюзвам в това видео и в този рън. В днескашния рън. Получавам Magic Skin, но не знам дали ще мога да абюзвам Magic Skin. Не знам дали ще мога да абюзвам Magic Skin, но ще мога да абюзна шопа. Бос Little Horn. Този бос ще бъде малко досаден. Но само малко досаден. Хелт. Става. Ще мога да абюзвам Magic Skin май. Само заради този хелт. Така, ще взема това. Няма да влизам в Devil Deal със сигурност. Защото ако влизам в Devil Deal ще е много зле. И трябва да мисля къде ми е тайната стая. Не знам дали да абюзвам Magic Skin. Това е много така труден въпрос. По принцип най-сейф нещото ще бъде да не го използвам въобще. Просто когато намеря друг актив айтъм да го оставя. Replaces future items if Isaac isn't holding it. Ма това беше след като съм го използвал, така че за сега съм добре. Добре. Все още не знам. Най-вероятно няма да го използвам. Най-вероятно. Но не знам. Чудя се, защото трябва да ходя към Corpse Mother и Corpse Mother е трудно. В смисъл, труден е пътя към Corpse Mother. И да, просто не знам дали да използвам Magic Skin. Но ако използвам Magic Skin и ми се получи, това ще бъде пък много добро видео. Така че може би... Айде Magic Skin. Strawman. И ми имам Кипъра.
Аз даже не знаех, че съм отключил кипъра, но имам кипъра в момента. Както и да е. Трябва ми или супер много хелт, или... Това ще го взема и без това. Или супер много... Ами, Everything Jar не трябваше да го използвам това, както и да е. Това беше bullshit. Сега май си развали храна. Така, искам да взема Spider Mode. Тебе ще те взревя. И... Не знам. Мога да използвам още стаите на етажа, за да си заредя, нали, Everything Jar-а. Това ще бъде много досадно обаче. Ще имам Magic Skin Run. И на долу към Downpour. Store кредит. Ами това ще го запазя. Мен наистина проблема ще ми е Magic Skin май. Не съм много сигурен. Ама би трябвало да е Magic Skin да е проблема. Най-вероятно той ще... Сега не знам, безкрайни бомби, безкрайни ключове или рандом ефект. Май ще бъде безкрайни ключове сега, пък после ще бъде безкрайни бомби. Ако имам достатъчно за етажа. Безкрайни ключове... Не, безкрайни бомби. Безкрайни бомби. И кой ми е боса? Минмин. Еми Минмин ще бъде убит от бомби. И да, това беше. Минмин ще бъде убит от бомби и ми дава това. Любимото ми Magic Skin. Между другото, аз не мога ли да използвам Magic Skin безплатно на този етаж? Май да. Май мога безплатно. Веднъж. Ама не съм сигурен, защото все пак ставам дух. И не знам. Тук Belly Jelly или Dead Sea Scrolls. Belly Jelly е по-добре. Тук ли ми е секрет рума? Да. Еми, хубаво. Ще пробвам това с Magic Skin. Това ще е много интересен рън обаче. Magic Skin е рън. Съм много сигурен дали ще мога да го използвам само веднъж или не. Ама би трябвало само веднъж да мога. Magic Skin не е само веднъж. Дали ми Orphan Socks. Shot Speed Down. Telepulse. Еми, ако ли не, ще използвам Magic Skin. Просто.
Просто ще използвам Magic Skin. Чай да взема върб. Само не знам дали да използвам Magic Skin. Мисля, че го използвах два пъти, така че имам 50% шанс да се появи. Което означава, че трябва да го използвам поне още. Дори да го използвам още един път, ще бъде окей. Защо станах дух? И аз не знам. Ма станах дух. За да влезам тук. И да получа Alabaster Box, който не ми трябва. И забравих, че имам един фри шоп, буквално. Отивам за ножа. Аз тук не мога ли да скипна малко? Бе, Белиджи ли помогна? Аз не мога ли да скипна така? Да, мога. Нямам демидж. Мен това ми е проблема май. Че нямам демидж. Ножа! И сега отивам към боса. Смай ще играя само с бомби. Май да. Май само с бомби ще играя. Това какво ми дава? Да ми просто много пикапове. И лъкдаун. И High Priestess, който High Priestess си нямам идея къде ще го използвам. Най-вероятно при боса. Най-вероятно да one-shot на Минмин. Не знам дали ще one-shot на Минмин, но е възможно. Защото не, бомбите му набиха по 100 нещо демидж. Не беше one-shotнат, така че не знам. Както и да е, Белиджи ще помогне супер много. За High Priestess го one-shot на High Priestess би 300 демидж. Интересно. Много интересно. И Toothpicks е още по-интересно. Защото е много хубаво. Както и да е. Тям да се връщам. По принцип няма да излезе да се изфармя, нали, чарджовете, но както и да е. Magic Skin ще е интересно. Много интересно. Обаче атак спида ми е добре. Може да имам малко по-малко демидж, но пък имам доста атак спид, което е горе-долу балансирано. DPS-а ми е много. Тук има паяк, който умря. Lucky Toe. Защо не? Lucky Toe не е лош тринкет. Давам просто късмет. Малко няма да мога да се възползвам от контакт демиджа. Поне толкова много няма да мога да се възползвам. Но, както и да е, тук всичките пикъпи в стаята. Окей. Върп. 2 върпа. Това е интересно. Доста интересно. Това ще го взривя, не ми трябва. Буквално колкото сърца ще я да му дам, толкова стотинки ми даде. Естествено. Естествено!
Между другото, махнаме някой Secret Room item. Бе, бяло сърце. Това ще е полезно. Charge Beggar също. Worm Friend е може би... Бих казал един от по-хубавите айтеми. 2020 имаше, човек! Имаше 2020! За това се взима винаги 10 айтем. Винаги се взима 10 айтем, никога не се взима леви айтем. 2020 имаше, човек. Много тъпо ми стана. Аз даже не знам колко чарджа да изкарам в момента. Добре. Ау! Забравих за експлозията. Както и да е, Squeezy и Genesis. Genesis. Това звучи интересно. Много интересно звучи Genesis. Първо преди Genesis трябва да убия този ангел. Той е на половин хелт и беса. Ама Бели Джели е много useful item. Както и да е. Това какво е? Хапче. Experimental. Няма да загубя нищо, нали? Може би да отида към шопа. Да, може би да отида към шопа, просто да видя. И да си махна... да използвам... това. Да използвам Magic Skin за последен път. Преди Genesis. Даже мога да донейтна. И... ще е малък, много малък рерол. Също много малко донейтнах. Но да, ще бъде много малък рерол, но... става. Не е зле. Нали, не знам дали Magic Skin ще се реролни шанса. Най-вероятно не, но... те я знам, рискувам. Станах Spider Baby, както е Genesis. Отивам на някъде. Има Lusty Blood. Има... не, Magic Skin няма да се махне шанса, добре. Това... Roid Rage... да, Roid Rage... тук... Пандора... не, Habit е най-добрият айтем за този герой. Това е хубаво... I guess... трябва да взема това. Blind Rage е най-хубавия айтем за този герой. И... тук ще взема Attack Speed. Още Attack Speed. Това... Echo Chamber. Добре. I guess това. И... това беше. И все още имам Magic Skin. Както и да е. Това, между другото, е най-добрият тринкет за този герой. Поне мисля. Blind Rage, според мен е най-хубавият тринкет за този герой. Както е, този билд в момента е много по-добър. Защото получавам демидж след като убия едно енеми. Аз постоянно ще убивам поне едно енеми. Magic Skin, значи добре, Magic Skin ще се появява. Tech Point 5 е много хубаво.
Но да, този рерол беше хубав. Нещо експлодира, даже не знам какво експлодира. Изпуснах това. Както и да е. Безкрайни бомби. Та душа няма да оцели. Дори да я взема. Хапче, хематемесис. Хапче, one makes you small. И защо? Да, забравих има Echo Chamber. Бях забравил. Обаче мога с едно демидж да си набия едно демидж и да буквално не знам да изкарам може би 4 енимита с едно демидж да убия. Също имам... Мога ли да не се хилвам? Малко трудно. Мога ли просто да не се хилвам и да отивам... Ясно. Magic скинове. Мога ли да пробвам да не се хилна и да отида към това? Към бос чалендж рума. Техникли мога да го направя без да си вземам демидж. А секрет рума, ако е тук, ще ми улесни живота. И то много. Соло от Пени също е хубав тринкет. Найс. Това ще ми даде айтъм. Magic Skin. Естествено, че е Magic Skin. Тук още Attack Speed и Jawbreaker, който няма да помогне толкова много май, но също не съм сигурен. Това беше най-хаотичният бос, който съм бил някога. Беше прекалено хаотичен бос. Както и да е, отивам да си взема тринката. Поне ако ли не друго, си изхабих използванията на Magic Skin, така че имам всичките сърца, което е доста хубаво. Имам много Attack Speed. Имам прекалено много Attack Speed, май. 2 Lazy Worm. Не, това му гледам видеята много. И отивам да си направя това, като ще се хилна, ето така.
И готово. Ямхард. Както и да е, сега... Не знам. Магис Фейт ще е хубаво. Това ще го използвам един път, за да ми даде Гриз Галет, което не става много. Пак става, но не става много. Трябва да ми много стотинки. Трябва ми начин да фармя стотинки, и което не е соло от пени, защото ми трябва този тринкет в момента. Въй соло темейти. И това е много добър тринкет, между другото. Както и да е. Нямам си идея. И това е много добър тринкет с този герой. Но този тринкет е повече DPS. В принцип. Това е бътър. Както и да е това. И... накъде? Просто надолу. Blind Rage също е много добър айтъм. Къде тринкет, но... не знам. Соло ултимейти е повече DPS. Blind Rage е повече фарм. Magic Skin, естествено. Готен файт, който просто ще има хилни. Не трябваше да използвам Magic Skin още в началото. Мисля, че там беше проблема за Торън. Endless Nameless. Я? Дали ще стане? Явно не. Обаче получавам много рейндж. Хапче! Хелтъп! Фамилиарите винаги ще са на сейл, така ли? Тоест, мога да влезна в шопа и сега да купя 4 фамилиара. Не 4 фамилиара, ами поне 2 фамилиара ще мога да купя. Ми, ще видим. Вайне. Това какво е? Текзиро. Текзиро е много хубаво. Текзиро е много хубаво. Бой, какво стана в тази стая, бе, човек? В тази стая станаха много страшни неща. Бе, толкова съм малък, че мисля, че мога да минавам през шипове. В смисъл, сега бях с... бях с Blind Rage, но мисля, че мога да минавам почти през шипове. Добре, къде ми е шопа? Що аз в момента това търся? Аз търся шопа. И той го няма. Бе, Poison Eye. Или Pinky Eye, не помня какво беше.
Не знам, но съм много малък. И забравих да си взема това. Между другото. Забравих да си взема... тринката. Релакс. Що ли? Супер много война, аз съм много малък. По-малък съм от веригата. В Echo Chamber имам две релакс хапчета и One Makes You Small. Още едно. Хубаво. Как имам толкова много хелти? Аз не знам. Предполагам Great Gullet прави нещо. Great Gullet ми дава хелт. Bloody Crown. Ако можех да взема повече от един тринкет, щях. Защото между другото ми трябва. Имах ли Magic Skin на този етаж? Мисля, че да. Както е, Heretic Fight. Heretic Fight е доста досаден по принцип. И ми дадоха Библия. Чай да я докоснем. И да влезна тук. И по принцип не искам да си махам хелта, но дуалити... Не, няма смисъл да вземам дуалити. Както и да е. Надолу. Бой, почти съм Серафим. Още малко ми остава за Серафим. One makes you small. Колко по-малък да стана човек, аз съм миниатюрен. Аз съм пиксел. Почти. Аз съм няколко пиксела голям. Почти съм един пиксел. Бай. Що не? Да пробвам да пея на лолната. Тук Magic Skin и Brittle Bones е страшно. Защо? Brittle Bones е много страшно между другото. ВП аутна. Чакай, какво ми става с сърцата? Сърцата ми май са много зле в момента. Трябва ми health up. Мога ли да умра? Най-вероятно мога. Добре, търся шопа. Шопа ми си нямам идея къде е.
хапче. I found pills. Още малък съм. Още по-малък. Аз ще стана наистина 1 пиксел скоро. И се ориентирам в момента само с това. Само с Chain се ориентирам. Това искам да го взема, защото е 10% шанс, но не мога да го взема. А то lockdown, не знам дали да го държа. Май не. Тук има чест и още един чест. Глицгълет. Какво беше? На 25 стотинки ми да сърце. Ще е и useful. Само повярвам, но Глицгълет actually ще бъде много useful. Magic Skin, естествено. Health. Получи Health. Тук има There's Options. И това Hematemesis. Не мога да го използвам. Изчезна ми хелта някъде. Къде ми изчезна хелта, човек? Защо ми изчезна хелта? Защо? Какво стана? Как ми изчезна хелта? Всъщност да, Глицгълет. Когато си махна стотинките ми изчезна хелта. Бой, много зле. Добре, че тази майка поне спалва неща, защото да мога да се хилвам и да набия демидж. Да почна да набия повече демидж. Добре. И ще взема малко демидж. Влизам тук, при това сърце и между другото, преди това видео, аз не го бях казал, но преди това видео се мъчих да снима един рън и да разбрах, че сърцето няма контакт демидж. В момента не е само заради Blind Rage, в момента го правя това, защото знам, че сърцето няма контакт демидж. Трябва ми хелт обаче, че нямам хелт. Имам само 2 сърца. За Corpse Mother 2 сърца е трудно нещо. Много трудно нещо. 2 сърца за Corpse Mother. Why health up? I found pills, още един health up. Super Bowl. Бай, не изгуби се едно от сърце. Между другото, това рън е average. Не е силен, не е слаб, просто average. Единственото, което мога да кажа е, че съм буквално 1 пиксел. Много малко се виждам. Си нямам идея на къде ходя в момента.
И да, единственият начин да се виждаме едната верига на Ball and Chain. Това е единственият начин, по който различавам къде съм в момента. И пак е трудно. Isaacs Fork. Isaacs Fork по принцип ще е много хубаво. Но ми трябва ми хелт. Спешно. Спешно ми трябва хелт. Май в момента спирам да играя с това. Спирам да играя с меле атаката, контакт демиджа. И почвам да играя само на сълзи, което ще бъде трудно, защото имам само бейс демидж и на сълзи ще е доста трудно. Буквално събирам стотинки в момента. И само това правя, събирам стотинки. Така, то бос ще е труден. Old bandage. Това е useful. И надолу. С 3 хелт. Няма да мога да убия Корус Мадъра със сигурност с 3 хелт. Но ще пробвам. Ще бъде трудно. И проблема е, че нямам демидж. Имам бейс демидж, по принцип. Blind Rage, дали ще е useful все още? Сигурно. Най-вероятно ще бъде useful. Blessed Penny, нямам начин да спавам стотинки. То това е проблема. I found pills. Трябва ми имам хард. Не мисля, че мога да оцеля без имам хард. Войне. Една стотинка ми трябва между другото. Тук имам Magic Skin, което означава, че не ми трябва. Трябват ми 3 стаи.
Devil's Crown. Интересно. Както и да е, отивам към Corpse Mother. Най-вероятно ще умра. Или поне, надявам се да не умра. Blind Range ще бъде хубаво. Нямам начин да спална повече хапчета, май. Което ако мога да спална повече хапчета ще е найс, но нямам начин. Също ако ми се занимава, мога да min-максна тази формула, по-скоро тази фаза и да спамва такива малки черви. Вай, не мога да повярвам, на едно хелт съм. Вай. Това беше четвъртен файт, отключих Mother's Kiss и Counterfeit Penny. Както и да е, до тук ще приключа това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да щупите лайк бутона. Щупите лайк бутона и да се абонирате, помага много на канала. Доста вас не са абонирани, ако продължавате ми гледате видеята. Защо не? Също така това ви ще бъде качено анотацията в Skype Vods, линк в описанието. И също в описанието ще бъде български Isaac Discord, така че ако играете Isaac, искате да намерите хора с които да играете Isaac, също линк в описанието. Но както и да е, аз бях Skype и чао чао!